Здрасти хора, неделя сме, а ние ще прекараме в къщи, тъй като Влади има ангажимент на работа и няма да има свободно време да се разхожда с нас. Опитах се да заснема влога от началото на моя ден. Ходихме до магазина, пазарувахме. Ето тук съм наредила някои неща, които съм купила и ще ви ги покажа. Не съм снимала нищо, защото неделя магазините работят до 4 и всичко е ето така. Аз, честно казвам, се издразних малко, защото идеята беше да напазарувам. Всъщност ще ви покажа какво ще готвя и до вечера. Идеята беше да напазарувам и да закарам децата в парка, за да могат да поиграят. Но какво се случи? В парка нямаше никакви паркови места свободни. Трябваше да чакам някой да излезе. Но това не се случи. Опитах се да нахраня Жаклин в колата, хапна малко и докато се пребера в къщи заспа. Така че от една страна по-добре, че няма да разваля режима. Сега ще поспи. Аз имам спокойствието да си направя едно ягодово дайкири. Ще ви покажа как го приготвя. Ще ви покажа какво купих от магазина. Общо взето ще прекарате деня с мен в къщи с две деца и едно водокуче. Така. Първото нещо, което купих от Morrison, ходих до Audi, ходих и до Morrison, ето тази купа, тъй като много харесвам толкова големи купи. Когато правя салата за всички, искам просто да може да се разбърка добре, да има повече неща в салатата, да не изскача ученията. Харесвам много такива купи. Единственото, което намерих, беше ето това в този размер. Иначе имаше много яки с такива по-гръцки шарки. Много ми харесаха, но нямаха такава голяма купа. Затова взех бяла, тъй като имам и такива чини. Така, тази купа оставяме настрани. Ето това плато. Напълно обикновено, но е такова черно-матово и ще ми пасне много на масата в двора. Ще ви покажа. Идеята е да се го ползвам за най-различни неща, примерно по сбирки, плато, за всичко, което се сещате, но аз ще го ползвам като... Тук ще сложа свещ, тук ваза и просто като декорация. Не знам, така съм си го измислила. Това са някакви мои неща, които ми се въртят в главата. Просто ми хареса и реших, че ще си отива с масата ми. В Audi бяха пуснали... Не, излъгах ви в Morrison, докато се разхождаме. Скоро е денят на бащата. Ние не знаем какво ще подаряваме на Владо, но Моника вече има подарък за него. Сега ще бъде много смешно, защото той ще го види, тъй като ще гледа това видео. Ето тази чаша. Ключ-държател Super Dad. И някакви забавни карти с мешки. Ще видим. Ще споделя дали са били интересни. Цените са символични, картите бяха 2,50, кошдържателя 2 паунда и чашата 2 или 3, не знам, ще ви излъжа. Но все пак подарък от дете. Ще видим какво друго ще измислим на нашия тати, тъй като вече развалих изненадата с този влог и с това, че реших да ви го покажа. И за това, че реших да ви покажа какво сме взели. Тук намерих два парфюма, които си ги купих на летището, когато се прибрахме от България. И нямам идея защо съм ги забравила. Знаете, когато си взимате парфюми от самолета, в смисъл горе, няма тестери и не могат да се помиришат. Наистина не знам как съм забравила да пропусна. Да ги разпечатам и да ги пробвам, тъй като ми беше много интересно. Защо ги купих? Защото бяха на оферта, разбира се. Този беше само 40 паунда. Michael Kors. Ето вижте. Нека да видим сега как мирише. 30 мл е. 30. Не, излагах ви 100. 100 мл. Не изглежда добре. Нека да видим как мирише. Това петно тук Жаклин ме изцапа докато яде и реших, че трябва да се го изчистя. Абстрахирайте се.
Направо гледам се в камерата и наистина се чудех дали изобщо да снимам нещо, защото много мразя, когато външния ми вид е покръщителен. Знам, че видеото е домашно и ще бъде много тъпо да се глася за вкъщи, но просто абстрахирайте се от прическата ми. Докато снимам, реших да спра, поне да се вържа както трябва. Да, минавам към парфюма. Michael Kors така изглежда добре. Аз харесвам силни миризми. Ползвам Versace Cristal Noir, това е любимия ми парфюм, и Armani Си. Тези два парфюма винаги ги имам в колекцията ми, общо взето се пръскам само с тях. Един дубайски, който много ми харесва, той е по-свежарски, но реших да се взема тези двата, нали ви казах, бяха на оферта и да си имам. Сега ще ви кажа първото ми впечатление. Този мирише... Момент. На бабешки. Първо на бабешки, след това леко на мъжки. Между другото ми се струва силен. Почна да придобива някаква по-нормална миризма. Колко да му дам? 3 от 10. Ако някой го е ползвал, да сподели. Със сигурност ще го ползвам до магазина и в къщи, но не е мое определено. Не. Наистина, даже бих казала, че е гаден. Така, нека да видим този. Disquiet. Опаковката е много яка, вплюшена е. За първи път виждам вплюшена кутия. Така, между другото една приятелка ми каза, че е бил много як. Още преди да си го купя. И затова реших да го взема. Я да видим. Колко милилитра е той? 50 милилитра. Да. Този е готин, свеж е. Браво! Оф, не мога да... В смисъл, не мога да изкажа много мнение. Добре, този става, не знам, не мога да определя на какво ми мирише. Но е як. И да пробвам ето така. Този ми мирише на нещо скъпо и свежо и... Оказва се, че съм доста капризна на парфюми. Тези двата определено не ми харесват. Този ще го ползвам. Давам му 5 от 10. Този изобщо не ми хареса, въпреки че преди малко си помирисах пак ръката. И така мирише доста по-добре от първоначалното ми пръскане. Честно да ви кажа, не бих ви препоръчала и двата. Лично аз мисля, че ще си избера нещо по-добро. Аз ви казах, аз ползвам два и може би затова не мога да възприема някой друг. Много трудно ми харесват парфюми. Много трудно. Парфюми, които да искам да се пръскам постоянно с тях. За първи път ми се случва, като помириша някой парфюм, да не се сещам за нищо и за никого. Никой не ми е миришал на това нещо или някаква случка да се сещам, просто сами не знам, не ме кефят. Така, от Морсън купих ето тази тениска на Жаклин. Супер е сладичка. За деня на бащата може да е с нея. Струва само 3,50. Отново правих поръчка от Sport Direct. И сега ще ви покажа какво купих на оферта. Така, ето това комплектче е струвало 24 паунда. Аз го взех за 5 паунда. Тук има цените само реалните цени на нещата. Всичко е на фактурата ми, но сега ще ви кажа, платила съм 119 паунда
за всичко, което ще ви покажа. И мисля, че за 119 паунда просто цената е топ, тъй като като бях в България за 101 лева купих една пижама на Моника, един клин, една блузка. Българско производство. Аз съм доволна много от... Аз съм доволна много от нещата, които поръчвам от Sport Direct. Нищо не ми е мръднало, материите са супер, а и цените просто са вау. Така, първото нещо е ето това костюмче. Второто нещо е една блуза на Моника. Била е 28 паунда. Мисля, че за 6 я купих. Ето. Супер е сладка. Тя вече има и такъв клин, така че става комплект. Още едно комплектче за клин. С черешки. Много е сладичко. Материята е хубава, лекичка, точно за лятото. Две пижами за какамони. Две, защото си спомням, че бях 4 паунда, а са стрували 35 паунда и смятам, че офертата наистина се заслужава. Ето обикновена пижамка, тениска с дългодолнище. Но много са сладички. 4 паунда за пижама и то на марка. Доволна съм. Две клинчета на Жаклин. Сиво и розово. Това е втората пижама. Сега трябва да си изпъра да махне етикетите. Една рокличка, която ми е много сладка и поради тази причина поръчах и втори цвят, защото се чудех кой да избера. Струвала е 15 паунда, аз я купих за 3. Ето така рокличка. И тази синята. Напишете ми по-долу в коментарите кой цвят ви харесва повече, защото бях много разколебана. Но за 3 паунда. Хубавото е, че успях да купя и двете. Ето това комплектче, което също е много сладичко от Потниче и Клин. Неговата цена е била 28 паунда. Мисля, че струваше 10. Ще ви изложа. Моника има една тениска, едно долнище и две якета, които вече си ги е взела горе да ги пробва и не знам дали ще мога да ви покажа тях. Една тениска, която струваше 1,80. Сега ще ви кажа всъщност колко е струвала. 18 паунда е била. 18 паунда за 1,80. Хора, не обичам да давам много пари за детските дрехи, тъй като Жаклин се храни просто вау, цапа всичко. Тук свикнах да ги оставам да се въргалят по тревата, да робят в пясъка, просто се правят на няма да ви казвам на какво. И най-обичам, когато им купувам евтини неща, но хубави, така че затова взимам и постоянно, защото няма как растат. Цапът се, а това е сега го купих. Много е сладичко. Напишете ми дали ви харесва. Едно комплектче с котенце, тениска и панталонки. За материята няма да коментирам, просто е топ. Наистина много ми харесва. И неговата цена е само 6 паунда. Жалко, че нямаше и други. Разгледах и намалените неща и там открих грейка. Най-накрая грейка. От толкова време се мъча да купя на Жаклин грейка. Ето такава е тип котенце с розово. Вътре е батирана. Взех я, защото беше намалена от 18 паунда на 7,50. Размера е за 2-3 годишни детенце. На Жаклин стана. Малко е по-големичка, но определено може да се носи. За септември пък ще ми бъде просто перфектна. Та,
Това е с шопинга. Какво ще правя сега? Сега ще си направя едно наистина уникално дайкири. Много обичам. Напоследък само такова пия. Ще излезем в двора да му се насладя, докато Жаклин спи. Минах и през Ауди, купих разни неща за хапване. И днес ще ви покажа каква вечеря ще направя. Бях пуснала в Инстаграм въпроси дали ви се гледат рецепти. Имаше коментари, че кой прави рецептите ми след като ви ги покажа. Знам, че има много от вас, които ми пращат снимки и ми показват какво съм направили. Но има и такива хора, които не са им интересни тези видеа. Лично аз смисъл ги харесвам, защото когато почна да ям едно и също, я започвам да се чудя какво да приготвям. Или пък, примерно, ако ще имам гости, искам нещо по-интересно да измисля. В случая днес ще направя нещо като гурме вечеря, тъй като от няколко дни готвя само манджи, наистина манджи, тъй като ви казах, че Жаклин вече хапва от нашата храна, но днес съм купила две пюрета за нея. А за нас ще приготвя свинско бонфиле с козе сирене, с мед, с орехи, надявам се да се справя. Ще направя една голяма салата в новата купа и ще пиеме по едно винце, след като Влади свърши работа. И реших, че докато снимам ежедневието ми и ви показвам разни неща, ще ви покажа как ще приготвя вечерята, за да няма отделно видео само за готвене. Вие ви пишете, ако искате да ви изненадам с някаква рецепта, да направя видео, в което ще е свързано само с рецептата. Тъй като все пак канала ми наистина не е готварски, много се чудя дали да вкарвам по някоя рецепта в самия влог и дали да ги правя отделно. От една страна си мисля, че ако са отделно, който иска да ги приготви, ще му е много по-лесно да гледа само това и, нали, смисъл да си готви заедно с мен. От друга страна тези, които се отекчават от тези видеа, да, наистина по-добре да не ги гледат. Просто вече се обърках. Вижте, няма как да се угоди на всеки. Аз правя това, което на мен ме харесва. Следователно и вие гледате това, което на вас ви харесва. Затова реших, тъй като не е нещо сложно и не е нещо, което е за самостоятелно видео, което ще продължи примерно 15-20 минути. Това ще ви го обясня на 2-3 и просто ще ви покажа как сглобявам самото ястие. Затова ще го гледате това нещо в този влог. Ами хайде сега да се направим по едно дайкири и да ви кажа на здраве, защото аз нямам много време. Имам най-много 1 час да пусна пералня, да изчистя тук. Като Жаклин ще стане след малко и ще иска занимавка. Най-вероятно след като си почина малко и аз, ще се върнем до парка и се надявам да може да поиграем там и да ги разходя, защото не се представя в това хубаво време да седим тук. След което ще се приберем вече да готвим, да чистим, да се оправяме. Мисля днеска да си избеля зъбите. Не съм го правила откакто съм се прибрала в България. Ще ви покажа как го правя, но съм доволна от тези избелващи писалки. Наистина имат ефект. И препоръчвам ви ги, няма да ви кажа, ако примерно нещо не е окей. Също така, търся листото от авокадо. Не мога да го намеря, хора. Вече трети ден проверявам на тези индийски, български и всякакви такива квартални магазинчета. Но няма, ще видя по пътя за парка дали няма да намеря, защото косата ми е просто ужасна. Не стига, че е мръсна, вие ни сега най-вероятно няма да разберете, но има нужда от някаква маска и много се чудя дали това да не се случи днес. Ще видим какво ще измислям. Хайде, нахващам се да оправя. Ще оправя тук и се връщам след малко. Така, сега ще ви покажа кафява захар, 10-11 бучки лед, една шепа ягоди и стискваме едно лаймче. И добавям бакарди. Бакардито го добавям на око. И готова съм. Забравих да ви кажа, че аз го обичам ето по този начин.
просто фантастично. Хора, вижте, аз го харесвам по ето този вариант, да е ледено, да е като смути, защото ако е само сок, някак си не ме кефи. Не ме е толкова свежо, това наистина е. В момента почти превършвам с тази книга на Чудето на Монтесори. Бях си я купила много отдавна, нямах време да я чета, но покрай лекциите започнах отново, тъй като имах и една курсова работа относно възпитание в семейството и разни такива. И нали, трябваше да приложа и литература. Общо заето в нея се говори за обучение без мъчение, за награда и наказание, възпитание без оценки. Препоръчвам ви, прочетете тази книга, със сигурност ще научите нещо от нея. А сега искам да се я допрочета, докато Жаклин спи, и ще се насладя на това уникално дайкири. Ще се върна след малко. Какво ще правиш? Почиваш ли се? Mm-hmm. Школям на парка. Добре. Искаш? Как си ти кажеш? Твоето бебе няма ли нужда от разходка? Не. Не? Получих още една пратка. Предполагам, че това са едни спринцовки, тъй като Жак е болна. В смисъл, не е болна, настинала е. Тук времето много е хубаво, слънчево е, но когато бяхме на Пепа, много духаше, особено на Сянка. И веднага сполки. Тъй като в Англия, не знам дали само аз така си мисля, но няма капки за деца. Аз реших да се доверя отново на назал курганичката. Тя може да се прави на деца над една годинка. И тук съм си поръчала спринцовки, тъй като ме е страх да я направя както е правя на Моника директно от самата кана. И сега ще си направя разтворче и ще ги изпробвам. Тези са специални за промивки. Стеримара върши работа, прочиства, но пък не съм кой знае колко по-болна, честно казвам. Има и пипетка. Предполагам се досещате за какво е, както и четка да си ги почиствате. Дано да се получи това, което си мисля. Някой май се събуди. Не обръщайте внимание на градусите. Не е 26 градуса със сигурност. Не знам какво се е бъгнала камерата ми. Но отиваме да вземем Жаки. Я кажи здравейте. Кажи здравейте. Кой го чипахме? Кой беше мой син? Жакито? Хайде снова, давай надолу. Ще играем ли, мамо? Да? Ще играем ли? Пепа, гладна ли е, Жаки? Гладна ли е, Пепа? Дай да дадем да папа. Айде на Жакито. Браво, мамо! Браво! Я си направи браво! Браво на Жаклин! Да давам? Добре. Ти гладна ли си? Гладна ли си? Гладна ли си? Да. Добре, хайде. Браво, мамче. Цънкаш, Пепа? Обичаш ли я? Да. Обичаш ли я? Кажи, мамо. Обичаш Пепа? Да. Жаклин иска да изяде Пепа. И това означава, че ще трябва да къпим Пепа. Вижте за какво става въпрос. Вижте. Добре. Хапнахме си. Дай да покажем Пепата. Вижте. Пепа се е наяла. За разлика от... За разлика обаче от Пепа. Жаклин е чиста. Чакай, трябва да я чипа ми. Отива да я чипат. Мама сега ще изчипа. И ще я даде. Става ли? Става ли? Айде да ми има стенцата. Вече. Пепата вече чиста ли е, мамо? Да. Мончето реши, че не иска да ходим на площадката. Сега ще ви покажа ето ми го моето плато. Как изглежда. И сега ще надуем батута. И ще си поиграем ето тук. Къде са ти играчките на тебе?
Какво прави кучето? Я покажи кучето какво прави. Айди пусни го. Да. Снал? Пепа е мокра. Да, Жаклини я хапва докато яде пюрето. И беше цялата оранжева. Искаш ли батута да пуснем? Айди. Приятели, ето го и батута. Да. Питате ме доста често дали съм доволна от Дайсона. Много съм доволна, защото го ползвам за абсолютно всичко. Дори сега ще трябва да го изчистим. Вижте колко бързо се надува. А, какво става, Жак? Ще скачаш ли? А, ще скача ми. Добре, мамо. Когато го купувахме на Моника за рождения ден, знаех, че ще ми свърши прекрасна работа и за Жаклин. И честно казвам, наистина много се забавляват. Само, че тук от дърветата падат постоянно разни буклучета. И сега ще ви покажа как го почиствам. Само да вземем Дайсона. И така, точно 2 минути, не знам даже дали има и толкова. И батутът е готов! Хайде, Мони! Най-интересното на този батут е пързалката. Имаше го и с водна пързалка, но тук не става толкова топло, че да пускаме вода. Здравей! Жаклин също много се радва на пързалката. И след малко влизаме. Лошото е, че аз като вляза и никой не ме пуска да изляза. Кой ще скача? Хайде, скачай! Мини! Скачай! Давай! Давай! Давай, давай! Аз ли да скачам? Да! Жак, готова ли си, мамо? Да! Мама, слон? Опа! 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 И да! Този батут също така може да се го ползвате и като легло. Аз лично сега опълнце е тук и нека да си играя. Какво се мъчиш да направиш? Шпагат ли? Да! Просто ме каката много. Още малко ще трябва. Да, но тук понетава. Чекай, какво правиш? Постригваш си носа. Откъде измисля това? Еми... Ай, не сме. Мисля, че има земетресение. Жаклин, какво правиш, мамо? Айди, мамо. Постригвай кака. Постригвай кака, мамо. Да? Не! Да, мама! Не си нападнах! Малко си крипи! Моника, я направи анабелската физиономия. Вижте, приятели, сега. Може да участваме в страшен филм. Не, направи го сериозно, без да се легавиш. Каква игра измисли? Пайме! Сега ще ви покажа. Вече съм нарязала абсолютно всичко. Сега всичко това ще го изсипя в купата. Вижте само колко красиво изглежда. Сега ще разбъркаме и ще направим дресинга.
Ето защо толкова много исках голяма купа. Повярвайте ми, много по-удобно е и някак си доста по-яко изглежда. Тази салата е прекалено голяма за мен и Влади. Най-вероятно няма да я изядем. Но пък просто реших да направя такава тази вечер. Кое защото просто си бях наумила да имам голяма купа и да изглежда така, но ако ще имате гости, е супер вариант. И няма как да не се изложа просто. То винаги се случва това, когато реша да показвам нещо. Нямам зехтин. Ще ползваме Onil. А вие задължително ползвайте зехтин, защото разликата е голяма. Но пък има и хора, които не обичат зехтин. Аз, примерно, отначало не обичах зехтин, само Onil. Така, слагам на око всичко. Балсамико. Мед, също на око. Така. Сол. И черен пипер, но съвсем малко ще сложа. И ще разбъркам добре с блендера. Така. Чудесно. И сега поливам всичко с ето този дресинг. Не се виждаме, но не е важно да гледате мен, а това, което правя. Въпреки, че не правя нищо, кой знае какво, просто давам идея за салатка и начина, по който изглежда. Сега искам да си я разбъркам много добре, затова слагам две ръкавици и разбъркваме. Сега остана само и да я пробвам. Много обичам на худ хора. Наистина в салата особено много ми харесва. Салатата е супер свежа. Много е вкусна. Дори се чудя как успях от първия път да вкуся точно както на мен ми харесва. Даже ще си капна малко. Много ми харесва с бяло винце, просто топ-топ. И така, ето е салатката. Вече дохапва ли се и на вас? Пригответе я, няма да съжалявате. Меда не се усеща толкова много от балсамиковия оцет. Вола! Преди да започна с вечерята, си подготвя масата, защото тези дечица тук трябва да ходят да спинкат. Кой взема гранулите на кучето? Кой взема гранулите на кучето? И кой ще храни жирафа с гранулите? Хайде да чистим. Сега преминавам към основното. Какво ви трябват? Малко орехи, свинско бонфиле, нарязано по ето този начин. Вижте горе-долу дебелината колко е. Лук, мед, козе сирене. Добре, че взех две бройки, защото тук няма да ми излязат, но ще видим дали ще сложа още. Сега загрявам си фурната на 200 градуса. Тези ще ги овкуся с сол и черен пипер, след което ще ги запържа до златисто в тигана. Ще ги извадя и ще ги подредя в тавичка. Така, продължаваме с готвенето. Разтопих си масълце. И сега ще си прибавя месцето. Ще добавя и олио. Отнеме повече от 30 минути да приспя Жаклин и не знам дали съм успяла, но сложих Моника да спи на нашето легло. Не знам какво става, започнали са ми пак зъбите и просто е нещо страшно. Какво да се прави? Сега запечатах си месото, обръщам го на другата страна. Сега ще завъртя на вас да ви покажа.
След което измислих един друг вариант, тъй като явно имаме проблеми с фурната, нещо не може да ни загрее изобщо. Но мисля, че на Airfryer ще стане и то доста по-бързо и ще се обече страхотно. Това съм убедена. Така че ето още една идея за какво може да се ползва Airfryer. Просто една-две минутки ми трябват на месото. Хайде, обръщам да ви покажа. Ето вижте, събра се половината. Планувам да си купя по-голям ерфраер, а този да си го изпратя в България. Извадила съм го дори навън, за да не ми пуши вътре. Така че пушвам ви за 10 минути. В същия тиган ще направя и месо. Сега ще ставате да се задуши до готвището. Само че ще прибавя още и вина. След това ще го карамелизираме с 6 стъпени лъжици балсамик кофесет и мед. Отново съм сложила много хоро в тази чашка, но това ще го измеем, когато се пъсим за души. Слагаме капака и предполагам 10 минутки. Така, сега извадих ерфраерчето, за да добавя и коза сиренето. Също искам да се запече. И ще го оставя да се дозготви. Между другото, месото е много крехко, дори и сега, но му трябва още. Някой се пробуди. Имам голям проблем. Хайде, връщаме го обратно. Вижте месото преди да го сложа да се пече, само от това, от което съм запечатала. Много е крехко и е вкусно. Затова внимавайте да не го приготвите, смисъл да не изсъхне, да стане сухо. 10 минути мисля, че наистина ще са му достатъчни. Сега продължавам с лука и доколкото разбрах, Влади оставя колата на зарядно и се прибира, така че мисля, че ще съм готова на време. Така, ето го и лука. Сега внимавайте, защото много пръска. Сега идва ред на най-интересната част, а именно да се украсим нашата чиния, само че тигана много пари. Правим си канапе от лук. Все пак говорим за гурме, така че порциите знаете, че са малки. И искам да ви издам една тайна, която може би много ще ви изненада. Нито аз, нито Влади харесваме козе сирене. Сега като го пробвах, да ви кажа честно, много ми допадна. И сега се сетих, че от миризмата, нали, наистина не обичаме. Но сега ще ви покажа как се получи. И за капак слагаме една орехова ядка. Хоп. И ще полеме малко с мед. Просто ето, много лекичко. Готова съм! Ето я чинията ми, приятели. Изглежда ли ви прекрасно? Уверявам ви, че е много интересна и вкусна рецепта. Мисля, че съм готова.
правя следващата порция и ще чакаме реакцията на Влади. Така, приятели, надявам се да сте си изкарали добре с мен. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако влога ви е бил интересен, не забравяйте да го харесате. Ако не сте абонати на канала ми, да се абонирате. И с вас ще се видим в следващото видео. А до тогава вие ми кажете дали ви харесва да гледате такъв тип влогове, защото такива влогове мога да правя абсолютно всеки ден. Чакам да видим реакцията на Влади и ви казвам чао, до нови срещи! Така, хора, искам да ви обясня следната ситуация. Владо хвърли един приятел до тях и му отне 30 минути закъсня за гурме вечерята. Но изкарах 10 паунда от твоя приятел, не? Да. Защо? Чу гласа от съобщение. Защото му послах гласа от съобщение, обясних, че знам и се разсърдила преди факта, че съм закъснял за вечерята и ще истине. Той много се пресни човека и каза извинявай, ето това е за нея. Пак да го закараш. Човека е актьор. Снимали филм 6 години от него. Сега ще имат премиера в някакъв хол в Лондон. Ще напокани специално мен и тебе септември 16 или нещо такова каза. Пратил ми линкове, сега да го гледаме, ако искаш. Освен това е пилот. Има лиценз за самолет. И обаче се надява да бъде актьор първо, защото пилот може да бъдеш и на 50, а пък актьор не. А сега какъв е? Сега е шофьор такси. Ягуар. На хитро. Защото трябва да преживявам някак си, трябва да изкарвам пари. Е, какво нещо е живота? Да, и аз съм шофьор на такси. Ще останеш ли актьор? Не, пилот му остана. Аз ще стана мастър шеф. Я пробвай да видим. Да. Не, аз не искам да го развалям. Харесва ли ти как изглежда? Да, сега ще го съборя. Ти май не харесваш ти като мен коза сирене, нали? Харесвам всичко. Харесваш ли? Харесвам първо. Ама от трите пробвай. Едновременно. И искам да ми оцениш манджата от 1 до 10. Около 9. Какво значи около 9? Мисля, че сладко от сини сливи ще му отива, не знам защо. Може би заради козето сирене. А, не трябваше да сложим сладко, той има мед. Не, сладко от сини сливи. Сладко от сини сливи. Ще променим рецептата. Чувате ли, приятели, може да добавите сладко от сини сливи? Ще го направим малко по... Крехко ли е месото? Да, много е хубаво. Харесва ли ти? Да. Това демо версията, нали? Има повече. Я пробвай салатата. Кой ще идва на гости? Никой. Това е заради купата. Тя купата е много хубава, но това е салата за 6 човека. Нищо да е. Има на худ. Това на худ ли? Да. Ракията къде е? Имаш вино. И вино, че свърши работа. Много е хубаво. И е много голяма на здраве.